В първия ден на новата 2024 година изтича валидността на над 14 000 годишни електронни винетки за леки автомобили, а през януари и февруари на близо 765 000. Всеки шофьор може да провери онлайн до кога е валидна винетката на неговия автомобил. Цените за следващата година остават непроменени. Най-евтината е 9 лева за уикенда, а най-скъпата е годишна на стойност 87 лева. При закупуването на електронна винетка е необходим внимателен преглед на въведената информация преди потвърждаване на финалното плащане за електронната винетка. В случай на неправилно декларирани данни се счита, че не е заплатена дължимата винетна такса за съответният автомобил.